Една от най-успешните продукции на Бродвей за всички времена, мюзикълът «Евита» ще гостува в България. Датата е 21 февруари 2018 година, а мястото е зала 1 на НДК. С музика от Андрю Лойд Уебър и текст от Тим Райс, шоуто съчетава най-доброто от класическата традиция на музикалния театър и хитови музикални композиции, отличени с престижни награди. Мюзикълът е представен за първи път през 1975 година, като главната роля на Ева Перон се изпълнява от Джули Ковингтън. През февруари 1977 година нейният запис на песента «Don't Cry for Me, Аржентина» достига до първо място в класациите на Обединеното кралство. Another Sweet Case и на Another Heart достига също световна популярност. Въпреки големия успех на мюзикъла на територията на Европа, Евита така и не задминава успеха на Исус Христос, суперзвезда в Съединените щати. От 1979 година мюзикълът се изпълнява и в Бродвей, и на двете места постановката е режисирана от Харолд Принс. Мюзикълът Евита се играе над 40 години на Уест Енд, Лондон и Бродвей и е преведен на над 14 езика. Той е сред най-играните и най-обичаните мюзикъли на Андрю Лойд Уебър в световен мащаб, заедно с Исус Христос, суперзвезда, фантомът на операта и котки. Британският композитор Андрю Лойд Уебър е автор на 16 мюзикъла, 2 саундтрака и латински реквием. Looking out of the window, staying out of the sun.